Млада жена отишла при майка си и се оплакала, че животът ти е тежък и е много трудно. Тя не знаела как да се справи и била готова да се предаде. Била твърдо уморена да се бори. Тък му решавала някакви проблеми и се появява Ной. Нов. Майка й я завела в кухнята, напълнила 3 тенджери с вода. В първата сложила моркови, във втората яйца, а в третата зрънца кафе. Оставила ги да се сварят. Без да каже и дума. След 20 на минути изключила котлонете, извадила морковите и ги поставила в купа. После яйцата, а след това присипала и свареното кафе. След това попитала дъщеря си: кажи ми какво виждаш? Моркови, яйца и кафе. Отвърна ли тя. Тогава майката накара опише какви са станали морковите след варенето. Омекна и се казала дъщерята. После майка й казала щупи яйцата, след като струшила черупките, дъщерята видяла, че вътре яйцата са съвсем твърди. Накрая майката накара дъщеря си отпи от кафето, а тя се усмихнала на приятния вкус. Какво означава това, мамо? Попитала дъщерята. Тогава майката й обяснила, че и трите са минали през едно и също изпитание. Горещата вода. Но са реагирали по различен начин. Твърдите моркови са станали меки и лесни за ядене. Пивите сурови яйца са се втвърдили във вътрешността си, а кафените зърна са променили водата. Кое от трите си ти? Попитала майката. Когато нещастие почука на вратата ти, как ще реагираш? Като морков, яйце или като зърно от кафе? Помислете за това. А вие какво сте? Дали сте като моркова, който е твърд, но след нещастието омеква и губи силата си? Или сте като яйце щупило сърце, което закровява от горещината? Духът ви е бил свободен, но загуба, раздяла финансови затруднения или друга беда ви е променила напълно. Черупката ви е същата, но отвътре вече сте с корало сърце и застинал дух. Или пък сте като кафето. То променя горещата вода, самата причина за болката и разтваря в нея своя аромат и вкус. Ако сте като зърната кафе, вие сте в състояние да подобрите ситуацията, дори когато изглежда най-зле. В най-мрачни моменти и най-големите беди, вие се развивате и израствате. Помислете как реагирате на нещастието, като морков, яйце или като зрънце кафе.